един слънчев септемврийски ден Мими Сърнишка, добър човек и мома до поискване, взе твърдото решение най-после да си намери хубава работа. Ало, добър ден! Обаждам се във връзка с обявата за медицинска сестра. Ало, добър ден! Обаждам се във връзка с обявата за укротител на лъвове. ВИП агенция Богаташи набира млади девойки с чар за масажи на богати господа, анонимно сигурност. Обаждам се във връзка с обявата за стюардес. Да. Не, български знам. Ама трябва чужди езици ли? Не съм летяла. Имам малко страх от летен, да. Не съм висока. Не съм. Не, по-възрастна съм. След няколко телефонни обаждания, Мими грабна вестника с обявите и хукна по адреси за куп уговорени интервюта. И ето какво се случи на едно от тях. Здрасти, аз съм Мими. Мими Сърнишка. Идвам за работата. Щастлива? Ти не си българин ли бе? Си. Мими. Интервю. Job. Work. Ми. Ще седна. Да седна, там ли? Аз да седна. Там. Браво, бе. Ти си много готин, бе. И ти ли за работа тук? Ти, работа, job, тук. Седна пред машини. Добре. Аз тук ще седна. Ще чакам да ми извикате. Тук на диванчето. Добре. Чао, ще те видя после. Айде. Забравената в чакалнята Мими скучаеше, разглеждаше и дори малко се забавляваше. Докато в един момент в офиса не проехтя гласът на мениджърката госпожа Вълчева. Виолета Вълчева. Госпожица Сърнишка да влезе. Аз съм, готова съм. Идвам. Ето ме. Ку-ку. Тихо. Аз съм Мими Сърнишка. Тук съм за интервюто. Нищо. Но се сникате. Бръкни. Така. Шефа каза да се преместите от тук. Тук ли да седна? На това място? Добре. Това така ще го така. Да, малко нисичко, но нищо. Много ви е хубавичко тук. Много е просторничко. Хубаво е много. Господин директора ще ти зададе няколко въпроса. Добре се кара? Какво обичаш да правиш в свободното си време? Обичаш ли масло с чубрица? Знаеш ли какво е първа палатализация? А какво гласи правилото за втора палатализация? Не знам за палатализацията. Не знам нищо. Тихо! Знаеш ли колко точно съседи живеят в този блок? В моята знам, в тази не знам, но мога да науча колко са. И защо, Мими, искаш да работиш при нас? Това е въпроса, който с господин директор искаме да ти зададем. Нали ви казах, че много обичам дечицата и затова много искам да кандидатствам за тази работа, защото ми е много интересно и много обичам да се занимавам с тях и децата мен много ме обичат, защото аз пазя детето в себе си. Бременна ли си? Не съм бременна, не. Знам много песнички и много неща. Искате ли да ви спея една песничка? Да, аз съм се приготвила, да. Ето. Жаба жаборана, 100 мушици хвана, бързо на брега ги струпа, сготви вкусна супа. После викна всички, попови лъжички, яще рожби, яще мили, храната дава сили. А ти наясно ли си, че се намираш в счетоводна къща? Вие сте счетоводната къща? Аз си мислех, че тук кандидатствам за аниматор в курортен комплекс, аниматор на деца. Ма не сте ли? Верно ли? Боже, много съм изкукала направо. Не, bitte verresten. Nee, das ist nicht wahr. Weiß nicht.
Шефа каза, че иска да види твоето CV. Ето го. Заповядайте. Това ми е пълното CV. То ми е като дневник. Аз си го водя от много години си го водя. Тук ми е описан всеки ден. Много искам да работя тук, защото аз много обичам числата. Числата много обичам. И всъщност и децата обичам, и числата са ми като деца. И като видя едно число и едно дете, веднага си го приличавам на детето, на числото и числото на детето. Даже по-слабичките числа са ми така като 1, като 4, като 7. Нали, малко по-пълничките, веднага си ги приличавам на 5, на 6, на 8. А тези по-големите главички са ми 9. Те са ми 9. А близнаците са ми 2 нули. Да. Верно ли вие не сте тук за детската? Аз пък що така си останах с впечатление, че тук сте за... Значи това, коя ми е поред днеска? Да, аз след това отивам в детската. Извинявайте, аз така малко. Hallo? Sneaky, prinses? Nee, Sneaky. Snelle is nog wel snel. Ja, die is hier. Ik kan niet doen. Snel. Да! Не, фотографираю. Обно проблем. Ясно. Охо. Всяката ходи. Мой котеле. Когато шефът заговори по телефона, всичко приключи и Мими беше не много учтиво насочена към вратата. Ако всички в тази ситуация познаваха етикета обаче, интервюто можеше да се окаже много по-успешно. Накратко. Не кандидатствайте за каквато и да е работа. Не може да сте специалист по всичко. Не си организирайте всички интервюта в един ден. Не дейте да фамилиарничите с всеки. Никога не знаете кой е в служебната йерархия. Не е добре да ви оставя да чакате дълго, но и не се настанявайте като у дома си. Погрижете се за всеки детайл, от подходящото облекло до добрия маникюр. Изчакайте домакините да ви поканят да седнете. Не говорете на ти. Не задавайте несъществени и твърде лични въпроси. CV-то не е личен дневник и трябва да е кратко. Не се отнасяйте пренебрежително с кандидатите. Винаги бъдете наясно къде и за какво кандидатствате.